Първото, с което започваме, това е микс от зелени салатки. Следващото, което ще сложим, това са чери доматчета. Разрязваме ги наполовина и ги добавяме към зелената салата. Следващата съставка е рибатон. Тази, която аз съм използвала, е рибатон с зехтиново масло, но която и да изберете, резултатът ще бъде също толкова вкусен. Следващото, което ще направим, това е да овкусим с пресен лимон и малко сол. След което слагаме талиателите отгоре. Сега идва време да направим нашия дресинг. За него аз използвам котлите сирене и леко майонеза Хелманс. Разбъркваме до консистентна смес, след което посипваме салатата. След това разбъркваме старателно и си похапваме. Да ви е сладко!